за 6 месеца отвалиш дневните норми без да пада качеството. Аз ти гарантирам помиловката година. Ще ми трябва свежа кръв в бригадата. Който поискаш? Сатъра. Абсурд. Кой идиот изкара сатъра от смъртния етаж? Аз. Не знам. Ама мене не сатъра ме притеснява. Що не работите? Една птица се заклещи в машината. Аз мисля, че скатавате. Ковачки. Аз е. Включвай си друга. Слышиш ли? Ще му скинам главата. Барикадирали се в цеха и държат заложници. Ще излязат. Стига да разберем какво иска. Каквото иска всеки пандичия. Свобода. Искам да ме направи като нея. Да ми даде крила и перушина и да литна. Ти си бухеми. Ти си наред. Желание. Нямам желание. Вържай се! Ще ни разстрелят ли? Трима са на убийци и един изнасилвач. Няма да ти се размине. Искам само да се почувствам отново човек. И така, в деня на българското кино няма как да не отделим време за българско кино. Видяхте трейлера на филма В сърцето на машината. В главната роля Александър Сано, той е тук при мен. Добър ден. Добро утро. Благодаря ви много за поканата. И честит празник на всички колеги, които се занимават с кино. Със сигурност полагате неимоверни усилия. Трудностите са много, но си обещахме преди да влезем в ефир да е по-оптимистичен разговор, да не е толкова тежък. Да, той и такъв и трябва да е. Трудности. Човек като си обича професията, трудностите са просто, как да кажа, незабележими. Сега, да кажем и да поставим акцент на филма В сърцето на машината, чието трейлър видяхме, защото този филм тръгва на европейско турне. И това е много добра новина. Да, ами... Така, ако малко мога да върна назад, преди година и половина или колко стана вече, когато обикаляхме българските диаспори с предишния ни филм с Диви и щастливи, който нова телевизия излъчи сега на 1 януари. И усетихме наистина жаждата на нашите сънародници там, огромната им жажда за, буквално за българско кино, освен като цяло за култура. И си помислихме, че тези хора чакат по година и половина, две, за да излезе един филм, да, един филм по телевизиите, българските, за да могат те да го видят. И си помислихме защо да направим един жест към тях. Дето се вика, никой няма, даже срещаме така разбиране и от сънародниците ни тук в България. Първо да го покажем този филм. Къде ще мине сърцето? Над 20 града ще обиколим в Германия, Шотландия, Ирландия, Англия и Франция. В Париж ще бъдем. Започвате от 3 февруари, нали? От 3 февруари започваме, да, с Хамбург. И другите дати вече съм ги позабравил. Те са, има ги в социалните ни мрежи, в страницата на филма, в Фейсбук, лесно в Инстаграм. Могат да бъдат намерени. Да. Много лесно. Искам да благодаря специално на нашите организатори, които са на острова, за Франция, за Германията, са ни прекрасни хора, които се грижат за българските общности там да имат достъп до култура. Това е много, много, много добра новина, че българската диаспора наистина има нужда от българско кино и не сме изгубили усещането си към българското, към културата ни, която имаме. Между другото, тия турнета спомагат и за друго, защото с предишното ни турне си направихме така една приказка, когато статистиката говори, всички мълчат. 23% от зрителите си бяха местни хора, т.е. нали, кой е женен за германка или пък за англичанин. Те си водят и семейства. Разбира се, филмът е субтитиран.
В момента дори му се подготвят субтитрите на френски, специално за Франция. Тоест стигаме и до чуждата публика. Стига се и до чужда публика и това, което много ни зарадва, че хората наистина реагират изключително добре. Успех от сърце пожелавам, в който успех аз лично не се съмнявам. Поне по това, което видях в трейлера, кажете ни обаче за сюжета. Малко от малко поне да дадем подробности за линията. Да, мога да кажа. Първо, филма е базиран на 80% от филма е базиран на истински случай, един истински случай. И малко е взето и от един друг, т.е. два микснати случаи, които са се случили в края на 70-те години на миналия век. Става въпрос за група затворници, които така излежават своите присъди, кой е по заслуги в затвора, кой е така нарочен вътре, зрителите сами ще видят. И отивайки в един тази група затворници, така работят в един цех в Кремиковци. На принципа два работни дни се борят за три излежани, както има такива, нали, за облегчаване на присъдата. И отивайки на един уж нормален работен ден, се случва едно събитие, което тотално преобръща животите им, то за винаги. Минава за през катарзис. Между другото, вчера си коментирахме с екипа, с който сега почва да тече и кампанията много усилено, че привидно този мъжки филм всъщност... Аз искам така най-откровенно да поздравя всички майки, които, особено майки на момчета, които ще видят този филм. Те ще разберат защо. И тук всъщност съм... Филма не е за мъже, само искам да кажа. Филма е общочовешки и вярвам, че ще трогне страшно много женската аудитория. Тук идва и последния ми въпрос. Хващам се за думата катарзис, която използвахте, и това, че филма не е мъжкия, ще дори насочен и към мъжките майки, но и към всички. Към всички. С такъв въпрос и в търсене на кой отговор ще излезем от залата, гледайки този филм на финала? Категорично това е и слогана на филма, че човещината, човек понякога я намира на най-неочакваните места. Както, например, са тени затворници в един затвор. И мисля, че този филм съвсем случайно, заради ситуацията, в която се намираме, финала наистина ще даде крила на зрителя, защото той е за надеждата и за човещината. Ще гледаме този филм. Очаквам ви след европейското турне и, разбира се, го очакваме и в българските кина. Скоро ще обявим и датата и за България. Нямаме търпение. Много благодаря. Радвам се, че по този начин, именно с такъв гост като Александър Сано, завършваме днешното издание на Твой ден. Утре обаче, точно в 8.